предимството да говориш последен е, че всички важни неща и казваш преди тя. И виждам, че моите колеги са по детски наив. Защото си мислят, че срещу нас имаме системни политически партии или хора, които имат някаква стратегия или цели, или нещо, което да дадем на регионите, ако щеш да дадем на държавата така. Срещу нас няма такова мислене. Слушах Жечо с един такъв ентусиазъм. Действително по-детски наивен. Жечо, бюджета сложихме 1,200 млн. За общините, за проекти за над 4 милиарда. Асен Василев прати 1,200 млн. От МРРБ. След това изтегли 800. Останаха 400. Ако в Бургас знаете за Трънския курс, ще видиш, че тая година кметовете ще похарчат 20% авансите, за които ще стигнат тези пари. И до година, ако пази Боже се спазват тези пожелания, които ми отпращат, бюджета трябва да сложим още 4 милиарда, за да ви завършим разкопаните улици и проекти. Усещате ли коварство? Така. И така ще стои. Защото дефицита е толкова надолу, заемите са толкова огромни, че дори ГЕРБ расте по-бавно от външния дълг на България. Кирич, ще се взема да се оправям с тази държава и ще дам ГЕРБ да се занимава, когато ГЕРБ стигне нивото на външния дълг като проценти на избирателите. Иначе, повярвайте ми, толкова коварно всичко са подготвили с ето ка голяма част от стоящите прави последните 3 години. Лъжа, лъжа до лъжата наистина. Подвеждани. Чечо вика, гледи, страшно. Борисов се договори. Той не излъга. Ще ви разкопаят градовете и ще ви направят до година да викат. Ето като няма. Само че ние бяхме коварни, мили. Оставихме господин Спецов, митниците и приходните агенции, същите хора, за да не могат да се измъкнат, че видите ли нещо пак имало корупция. 4 години ГЕРБ го няма. Коя корупция спадна? Къде спадна? Кое се видя? Точно обратно. Фалшифицират подписи, поръчки, цялата рода са си настанили по креслата. Нали се правите на луди? Правите се. Това не им помагате. Затова се сриват, защото вие помагате с прикриването на всичко това. Прикриването. Академика Денков казва, да обвинат пудела, бе, той е виновен. Вие мълчите и казвате, да, да, да. Защо, с кой друг, освен пудел? Вече човекът има хора, които имат подели, като си ни водят и всички ги гледат и те се свят, викат, не, не, не е това. Не е това, не е за това, което си мислиш. Така че, Жечо, не се радвайте на това, което са ви дали данайците като дарове. От до година това ще ви се изсипе на главата на всички кметове. И ако ние още тази година, които имат да се разплатят примерно 70-80% от проектите, няма да има пари да ви се платят. Да го знаете. Българите трябва да знаят, че тези 3 години това, което направихте, ще береме горчиви плодове. Много, много трудно ще излезем от тази криза. Аз съм поемал държавата след финансовия колапс на света, известен като гръцката финансова криза. След това ми се падна миграционната криза.